Много се чудих защо навместо куковица на часовниците няма петел, след като той е известен като будилник. Но си отговорих, че от инженерна гледна точка е много по-лесно да се направи механизъм, който да казва куко вместо кукориго, а и да сте пробвали да поберете цял петел в будилник. Здравейте, Дисните, аз съм Стан, а вие отново гледате Instant. Днес ще сме малко на автомобилна тематика. Нали знаете, че за да станете шофьор в Република България, трябва да минете през определен курс и да вземете някакви изпити. Та реших да споделя с вас как протече моя изпит за шофиране. Кормуване. Не ми харесва как звучи. Отивам аз на изпит в един топъл летен ден и преди мен имаше едно момиче. Изпитващия поиска от нея да му покаже къде е двигателя на автомобила. Момичето трепереше като чихуахуа в хладилните щандове на метро. Речеше, че се беше шардисал и тръгна да търси двигателя в багажника. Не посмях да се изсмея, защото след това бях аз, а и Господ не знаеше какво ще ми зададе на мен. Качих се аз зад вулана и също с леко потреперваш крак дадох газ. Изпитващия имаше много голям мустак и когато говореше се виждаше само как му се мести мустака. Естествено аз не забелязвах пътната обстановка, а това. Защото просто търся винаги сеир, на който да се забавлявам. Та по ирония на съдбата той реши да ме прекара през възможно най-тесните улички. Казах си, сега този човек или ще ме скъса, или ще е свидетел на най-драматично проведения изпит по шофиране. Така и стана. Карах си аз по едни тесни улички и когато трябваше да завивам, леко се качих на един бордюр. Бордюрченце мъничко. И той каза, ей колега, този бордюр не го ли видя? Тогава не знам с какъв акъл казах. Аз го видях, ама ти. Отново както постъпвах с учителите в Даскало, реших да му говоря на ти. Видя ли она яма там? Ако не бях стъпнал на бордюра, гумата щеше да отиде. Кажа сега, не е ли срамота да караме в такива улици, да си трошим колите, а плащаме каско, данъци, автобан параса и прочие. Той просто се усмихна под мостак и се съгласи с мен. Те пак видя, че спорът е излишен. След малко излязохме от тесните улички и се устремихме по трилентовия булевард Цариградско шосе. Когато караш на такъв широк път, се улисваш и ускоряваш скоростта някак естествено. Тогава въпросния изпитваш ми каза, не гониш светофара, нали? След като ми зададе този въпрос, реших да му отговоря все пак. Ами всъщност, гоня го. Този голф, виж как ми се залепи отзад. Ако на дъна спирачки ся, ще може колата да се превърне в стреч лимузина. Успях да го разсмея, отново се съгласи с мен. Когато накрая ми каза да се отбия в дясно и да спъра, се започна същинската част. Паркирането. Той вече ми пише там точките или нещо, което пише в един лист, а аз се опитвах в продължение на няколко минути да паркирам колата в стабилно положение. Когато забелязах, че човека не бърза, реших да отворя прозореца, да викна един да му кажеш, ела тук ме кажеш дали имам разстояние, бе. Изпитващия леко ме погледна и продължи да си драска нещо в лист. Много грозно пишеше. Когато най-накрая вече се наместих, изръсих следната простотия. Готово, шофьор ли съм вече? Всичкото се засмя и каза, честито колега. И когато тръгна да отваря вратата да напуска автомобила, забеляза, че съм спрял плътно до едно дърво. И нямаше как да излезе. Наложи се да прескача и да мине през шофьорската седалка. Миналата седмица пътувах за морето и на магистралата ме спряха полицаи. Вика си, какво искат пак сега? Видях, че имам два стикера за гражданска отговорност на стъклото. Единия беше нов, другия беше стар. Новия беше от 1 юли, а стария беше до 30 юни. Пътувах на 27 юни и нямаше как да отлепя стария, защото преди това си купих талона за новия и си го лепнах отгоре. Абе, после ще ви разкажа за талона, защото и там има история. Та полицая ми каза да отида в кибитката, кабинката или както там се казва, за да прегледа ли документите на хладно. Те в момента в който влезах в кибитката, която беше 2,50 на 3,20, ме удари силна, остра. Тежка, задушлива миризма, която даже аз не можах да определя и казах. Какво умряло тук? И къде сте скрили трупа? Тогава забелязах чифт кубинки, които бяха събути и това, че полицая беше поджапан. Полицая набързо ми прегледа документите, защото му стана неудобно, даде ми ги и ми каза приятен път. Така се прави, трябва или да се правиш на луд, или да направиш така, че те да се почувстват неудобно. Задължително трябва да си изряден шофьор. Мен. Та сега да се върна на историята, която се случи същия ден, когато отивах да си подновя гражданската отговорност за следващия период. Отивам там в брокерската къща или както се казва и сядам на едно столче да почакам моя ред. Понеже имаше и други хора. В момента в който си чаках и стоях на стола, забелязах как отвън паркира едно едро раздрънкано, доста старо возило. От него излезе мъж, който беше със солидна маса и доста широка вратна обиколка, която беше подчертана с златен ланец и комбайнерски тен. Та въпросният доста ми напомнеше на Митю Пищова.
Обичам целият български народ. Баби, дядовци, майки, бащи, лели. На бедните раздавам безплатен сужук. От баба ми правен на котката, от опашката. Къпане в жакузито, ядене, пиене, миене. Ах, отплеснах се. Много го обичам просто. Та въпросният човече излезе в брокерската къща, необезпокояван от факта, че не беше негов ред и беше застанал на входа, като припречваше притока на хора в помещението. И попита любезната брокерка: ама ти гледай сега, миналата седмица минахме през една баба пръстите и малко ги смачкахме. И след това закарахме на доктора, няма проблем, разбираш ли. Ама си викам, не може ли да вземем, пардон, да вземе бабата, някой лев от застраховка, той, но и мацито, а.к.а. брокерката, каза, че те не са застрахователи и да се обърне към такъв. Аз бях с широка усмивка, наблюдавайки случващото се и пишейки в бележника на телефона си: трябва да включиш това в следващия епизод на Instant. В същото време беше толкова смешно, че реших дали да не допълня комедията и да кажа: амация е случайно да ти се намира ножовка да изтържа стария стикер? Да имаш кола си е доста работа и занимавка. Добре, че повечето случаи не се занимавам аз с тези неща, защото ако това се случваше, сигурно до сега щях да имам материал за поне 20 епизода напред. Е, това беше всичко за този епизод на Instant. А сега ще ви демонстрирам, че мога да повтарям едно и също нещо безброй много пъти, без да ми писва или да се чувствам нахален. Не забравяйте да се абонирате за мен в YouTube, да посетите и да харесате страницата ми в Facebook, също така да ме последвате в Twitter и да се абонирате за мен в Vlogbox. Пак ще ви приканя да споделяте клипа, ако ви е харесал, също така и да коментирате. А сега аз отивам на шницелската среща на Хикен Штикен в Пловдив, където ще се видя с вас и с много други шницели. Всъщност клипа го снимам в събота, а шницелската среща е в неделя. Обаче пък клипа го качвам в неделя, следователно... Абе, до следващата доза Инста!